Здравейте хора, ето и третата част на клипа. Съжалявам, но не мога просто да качвам клипове по-дълги от 15 минути. Нищо, че този не беше толкова. Няма проблема. Нали? Радвам се. Рейджовице, идвай сега, ще ти пуснем войната. Елате ми. Ела ми Испания! Ще изям. Нали бяхте окупирани, бе? Нали се прибрахте? Не си прибират границите и те са едни. Тази Испания ще ми стане само на Испания. Няма да ще спрете обработката на бетошови лекарства. Ясно? Ясно? Бетошовите лекарства са забранени. 45, о май гаш. Трябва ми рейч тук. Ще карам да спра да го произвеждат, ясно? Трябва да идвам и към България някъде там. Как ми насочим света? Охо, хора. Третата част. Ще бъде забавно да ги гледате. Първата част не исках да я спирам, имаше още време за нея. Въпросът трябваше, защото му търсих. Уау! Аз само минах оттам. Наминах, буквално се казва намива. Да наминеш. Просто тук си пускаш рейджа и всичко приключва за тези пичове. Те пичове, които произвеждат противоотровата, няма жалост. Няма милост, ясно. Жалко, че ще заразим България, ама така става понякога. Когато ме карате да идвам. Айде, въздуха, който дишате, ще бъде наш, ясно. Ма защо продължават да пътуват, аз не ги разбирам. Само се пуска рейджа и то се маха. Тука... те вече се заразиха нашите. Аз искам просто да спра производството. Къде друга да го произвеждат? Върнаха се да го произвеждат тук, така ли? Ми тук ще им пуснем... Ох! Един рейдж. Насам. Идваш. Пускаш рейдж. Идваш. Майко, аз се назобих. Ей, гледайте сега. И сега ще ви превърна в нищо. В нищо ви казвам. В нищо. Ето. Ето ви зоба, докъде ви докара. Не, чакай. Кюра го спряхте. Даже му намалих процент. Но, още има заплаха. Но, те с египтяни няма да се окупират. Рейдж активити. Направих го. Let's go. О май гаш. Ей, тук отиваме сега. Добре, не разбирам как го произвеждат. След като в Марокко всички са заразени. Medical Research. Колко 14 и 600. О майко. Защо тук не е точно засето? Има незаразени хора тук. Окей. Добре. Ей, сега си го изпросите, бра. Рейчи няма. Рейчи ви няма. Идваше и тука. И им пускаш рейджа. Рейджваш и спираш кюра просто. После много е просто. Така. Къде друга да произвежда кюр? Мисля, че му спрях по... Те смадра... О, най-сетне имаме електриче. За едно гробище. Тук не мога ли да спусна? Най-сетне Евала. Но тази... Аз съм много тъп, аз не исках това да направя, аз исках придвижване. Ще стигнем до Египет с един полет. Кажи ми, че цъкнах за Египет. Добре, след това не е нужно да произвеждате кюра, не е нужно. Просто ще ви дойда в Туймур, в Марокко и ще ви накарам. И Италия произвежда, значи. Аз ще ви накарам, ето. Тук ли си, бро? Тук спираш, окей. Пускам ти рейджа и вече няма такива. Няма такива бабини деветини. Няма такива вече бабишки истории. Виж тук сега в Италия. Кажи ми, че оцелих Италия, защото просто иначе ще става. Гледай ги, какви са патки. Само 3 са умрели. Пускаш рейч и няма просто спелче. Няма спелка. Айде, добре, почваме дестроя. Идвайте ми. Мазни няма да се окупирате така мръсно. Вулкан.
американските щати. Защо произвеждахте Cure? Да ме бяхте оставили просто. Айде. О, избиват ми го. Ами рейджа свършва тогава. Избиват ми я. Армията. Това сега го забелязах. Ми идваме, тук и се заселваме. Майко, те ми я избиха наистина. Клипът още сигурно ще продължи половин час. Майко, нямам живот. No хифа. Ясно разбрах защо е та Balkan States Bomb Infected Sites. Начертал съм го като звезда. Сега си го изпросите, ясно? Чакай, тук искам да пусна един рейдж. Не, аз вече го бях пуснал. Значи няма да стигна оттам. Оттам се хилвам. Как стигнах? Ставил съм гробище. Найс. Така сега като ставиш гробище. Аз само изпирам Кюра, защото съм мръсна овца. Отивам, пускам един рейдж, който ти ги избивам. Колко? Сега спестявам. 93 струва. Да. Супер назобения вампир съм аз. Айде мутрата ми да изглежда като някакъв задник. Това не мога още да го апдейтна. Сейфърти. Аз съм най-мръсният вампир от всички. Никой не са по-мръсни от мене. Тук не го ли избих? UK, ама те са пазят и това ма дразни. Кюра го произвеждат. Вампир с Майкъл, какво? Блуд пец. Имат си животни. Перо, какво? Какво за перото? Перото. Това не го защитават. И това не го защитават. Найс. Аз ви идвам да ви ям, да ви изям. Симптоми, айде. Еволвайте се. Пичове. Сега отиваме на гости на Джеки Чан в Казахстан. Уау. Много съжалявам за гласът ми. Просто приложението, не на всяко приложение, дори по телефона се чувам много по-различно. Не звуча така. Аз в момента, като се чувам, надявам и вие да ме чуете както аз се чувам в момента. Ще ми е много яко. Кое така. Бре, те произвеждат Кюра отново. Колко са умрели в света? Аз само ги ефектирам и ги убивам. Ама аз искам да са мъртви. Аз ви желая мъртви. Сега ще отивам в Русия и ще ядем бой. Искате ли да видите? Ако отиваме в Русия и ядем бой. Не, майтапе са. Сега ще падне голямо пътуване. Аз докато стигна и те направих Кюра. Майко, колко? Purity of Chosen. Окей, Vampire. Още нещо ново. Това е 18. Струва следващо. Дай ДНК, бро. Дай ДНК. Тук ни отребиха, отрепиха. Rage Quit. Бро, аз умирам. Не, аз умрях. Застрашена е, ама аз умирам. Тук идваме. Веднага се телепортваме, защото сме пичови. И си отиваме отново на бийка. Аз и така мога да ги нападам като пълния задник. Като! Вече и въздух не можете да дишате. Ще събирате вода в буркани и въздух. И въздух в буркани. Бикини фасо. Rage Quit, бро. Трансмишъна вече ми писна от този трансмишън. Я за World-а. Как е World-а, майко? 0 дена. Още Кюра е готов, нали? Кюрът е готов. Инфектираните спадат, а убитите се повишават. In World. О май гот. Каква ли стане? Айде, масаница, хора. Минус точки. Майко, като гледам. И как ще... Но ми е чудно, като победят. Как ще са до 100% кюр, защо нищо не става? Не. Намалят се. Бавно и постепенно. Аз мога ли още да се движа? Може ли? Where is my vampire? Не, си чувстваш? Найс. Окей. Хора, всичко беше за тая игра. World-а. Гледайте как палелото се стопява. Ама и тук, отдолу на World-а. Как се стопява? Чакай, спечелвам си още стаминка. Още ДНК. Ще ви заразя, като ви вали дъжд. Като ви вали дъжд на самолета ще стане вампир и седалките ще ви закапят отзад. Добре.
Ето го. Добре, бе. Стига сте ми го натяквали. Ясно, защитени сте. Само някои хора са умрели. Индонезия. И The World Dead са 1 милиард. 1 милиард умрели. 78, 80 и 2% живи. Дата, Infection. Infection countries. Healthy countries. Мадагаскар, Индонезия. О май, чакай. Значи колко не са били заразени? Корея, Нова Гвинея, United Kingdom, Севера и Източна Азия, Египет, Русия, Ню Зеланд, Айсланд, Индонезия, Мадагаскар. О, да се ядете. World Graph. О, майко, хелтлито. Гледайте Риперонио. Cure Graph. Аз постоянно им спирам Cure. Гледайте го. Гледайте, аз съм ей тука. Cure Requirement. И ей така. Q Disage. Чакай, аз трябва да ви го показвам, за да го виждате. Чакайте малко настройки. Wait mark. Ей така мисля, че ще става. Окей. Ето го. Bye-bye.